Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Колаксазов изпраща няколко въпроса, някои са свързани. Колко гориво изгарят автомобилите в една обиколка? Колко гориво събират? 100 кг или повече? Има ли промени в самите писти през 2022 година? Най-дълга, най-къса писта. Значи по отношение на количеството гориво и на тези процеси на горене няма никакви промени. Знаете, че горивото е фиксирано количество 110 кг и вече писта за писта изгарянето е различно, просто защото работата на задвижващата система е различна. Начина по който пилота управлява автомобила, продължителността на притискане на педала, на гъста, на стройките, избора на карта за управление на двигателя е различна, така че е трудно точно да се каже колко се изгаря, но приблизително, как да кажем, ако разделим 100 кг гориво на 300 км, това е разхода, който има в Формула 1 в момента. Знаете, че 1 кг не е 1 литър и там също трябва да се направи някаква калкулация, за да се получи точното количество гориво, което изгарят модерните формули, но то е изключително по-малко от това, което имаше в миналото. Двигателите с вътрешно горене в момента са най-ефективните в цялата история на индустрията, в цялата история на автомобилостроенето. Огромната част от енергията всъщност отива за задвижване, а не изчезва. И по този начин автомобилите от формулата са наистина страшно, страшно ефективни. Що се отнася до пистите, най-дълга, най-къса писта, мисля, че там промени няма. СПА остава с най-дългата обиколка, доколкото си спомням, а Монако с най-късата. И тук вече разликата е много голяма. Ето в това количество гориво, което се използва на едното, на другото място, но има ускорение, има ни такива процеси, които трябва да се взимат под внимание. Знаете, че в резервуара трябва също да остане количество гориво, да може да бъде взета проба от него. Спомнете си какво стана миналата година с Фетел и с Астън Мартин в Унгария. Има си правила, които наистина в тази сфера трябва много стриктно да се спазват. Много важна е промяната, че самото гориво е с 10% етанол и това вече променя малко и горивния процес, начина на горене. Температурата на горене също се изменя, така че това са важни фактори, които са различни от това, което беше до миналата година. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.